Здравейте, мили мои буктюб хора! Току-що си преполових книгата, което автоматично означава, че трябва да започна да правя reading vlog. Започвам съм разби именно Пехере Мафи и съм на 153-та страница, което е горе-долу средата. Общо страниците с епилога са 302, така че общо взето си е средата на книгата. За сега ми харесва доста. И да видим натам какво ще се случи. Общо взето мисля като миналия път с енциклопедия на феите. Всъщност може сега да се видим след когато ми станат 100 страници и оттам нататък вече почвам на всеки 10 да се показвам. До сега много ми харесва книгата. Имаме Адам, имаме Уорнер, имаме главната ни героиня Джулиет, който си мисли, че нейната магия, че нейната способност е ужасна, че е прокълната. Тя не може да пипа хора, защото причинява болка, може да убие хората по този начин. То е смъртоносно. Преди време, без да иска, е убила малко детенце, много малко, защото искала да му помогне в магазин. И в момента Уорнер я е затворил и току-що прочета главата, в която той я накара да вземе друго дете, точно за да направи същото, но май не успя. Сега ще разбера. Тепърва ще разбера. Както казах, 153 страница съм, 26 глава. Много е добра. Харесват ми с Адам как са като двойка, но имам чувството, че нещата се случиха прекалено бързо между тях. И имам чувството, че тя прекалено бързо му се довери. И мисля, че през цялото време, когато те си говорили, когато тя му каза, искам да избягам и някакви таки, когато си признаваш всичко на него, имам чувство, че всичкото това го е опявал на Уорнер. И някак си не искам да повярвам, че не е така и че ще си бъде двойка. Много имам това предчувствие и мисля, че всичко това го прави, колкото да помогне на Уорнер. Което лично на мен не ми харесва. Но ще да видим. Имам още половин книга, която си 150 страници. Да видим какво ще се случи. Виждаме се на 200 на 200. Да, 200. Страница 200. Добре. Може и да съм се объркала. Може и наистина той да я харесва. Така, добре съм. Спойлери. Още от началото трябва да кажа. Има спойлери в това видео. В почти всички мои такива ще има спойлери. Няма как. То дори не в почти всички, но всички. Прочетох 26 глава. И накрая се появи Уорнер, а помежду другото станахме свидетели на първата им почти сцена. После започнаха втора, ма не им се получи. Защото ги прекъснаха. С Адам говорим. Дойде Уорнер и тръгна там да говори с Джулиет в стаята. Адам беше излезно. И тъй като тя беше в една впита рокля, той видя тефтерчето и измъкна го. Почна така нещо да я пипа, така.
да й каза, че тя не трябва да има чужди вещи, да си взема свои вещи, нали, лични. И дойде Адам, влезна с грими мълни и му каза, че ако я докосне още веднъж, има куршум за него. Добре. Може и да съм се объркала. А може и да играят театър. Ще да разбера. Ама толкова искам да не е театрия наистина. И така стигнах до страница 200, а изглеждам по този начин, защото просто съм се кадря за утре. И така, да, извинявам се, но ще трябва да ме гледате 1-2 минути по този начин. Ако случайно прочета и още малко страници и се включа, ще трябва да ме гледате още някакво, но какво се прави? Ще ме изтърпите. Ето, така, остава си мъничко, 100 страници. Адам и Джулиет се сближават все повече и се надявам да си остане така. Да не се изпълва това, което си мислех, че там всъщност той лъже. Надявам се, изглежда ми като човек вече, който всъщност не лъже. И се надявам да е така. Изглежда ми влюбен, изглежда ми сироничен той. В смисъл, признава и някакви неща, които според мен никой нормален човек не би казал и така. Признава си мъките си. Не вярвам да я лъже. Са хората, които са чели книгата или, например, поредицата, и ако той я лъже в момента седят такива и се смеят, защото аз съм се заблудила. Както и да е. Избягаха. Най-накрая избягаха! Извинявам се за звуците. Прозорецът ми е отворен. Но да, най-накрая избягаха. Отърваха се от Уорнър. Това е моя огромна радост. Казаха си, обичам те, току-що. И сега тук точно си казаха, обичам те. Ей! Да! Юху! Тя се запозна с брат му. Тя не знаеше, че той има брат, той не беше казал. Но това не е проблем. Дори е по-добре, че имам брат, защото все пак има останал жив роднина. Той е на 10. И се казва... Боже, забравих името. Извинявам. Джеймс. Ако знаете, аз ще да кажа Брейдън. Върти ми се Б в главата. Ама както и да е. Джеймс. Харесва ми. Харесва ми книгата. 5 звезди не знам дали ще я дам. Може би по-скоро 4. Но ще видим. Ще видим. И ще разберем какво ще се случи. Може пък да ми хареса накрая още повече. Зависи. Така. Сега трябва да се видим след 10 страници. Една секунда. То малко направо са си 20 почти, ама какво да направя, не съм аз виновна, главите са виновни. На 36 глава, 218 страница. Или пък знаете ли какво не? Просто ще се видим на 209-та. Ето да, 209-та, 35 глава. 39-та и 5-та. С 5-та ли казах? Не знам, ще видя. Да, ще се видим след 2 глави. Да видим какво ще се случи в тях. Стигнах до 209-та страница, както се разбрахме. И Адам каза на Джеймс, че с Джулиет са гаджета. И пак имаха такава сцена, ама пак ги прекъснаха. Буркичките. Ще успеят ли в тази книга да си направят каквото искат, никой не знае. Всъщност тези, които са го чели, знаят, ама не и аз. Така, харесва ми. Както казах миналия път, харесва ми. Много добре. Чакайте, че тук ми пада.
телефона. Най-накрая прочетох и Разби ме на Тахере Мафи. Много ми хареса. До средата не си отбелязвах. Сега с моята най-добра приятелка бяхме двете, четохме. Тя почна да си отбелязва и аз се вдъхнових, че я ще отбелязвам и както се вижда, само от средата започнах да отбелязвам. Ама по-добре, че от средата, че иначе щях да си изразходвам лищетата. И нейните. Редом с моите. Какво да кажа? Стана ми много интересно. Нещо, за което се зарадвах. Предсказанието ми там, че Адам всъщност ще я предаде и ще се окаже, че е с Warner и някакви такива глупости. Че работи с Warner, а не че е с Warner. Но, нали, така не се случиха. Поне в първата книга. Това е Грейпси. Та поне в първата книга, разбиме, не се случи. Това много ми хареса. Романтиката помежду им беше много яка. Тропси. Забравих да ви кажа 5 звезди. 5 звезди, няма какво да кажа. Много хубаво беше. Накрая много се зарадвах като приятелите. Като приятелите им. И дадоха рокля, бутуши и ръкавици, с които тя се защити. Да защитава другите, не себе си. Спи ми се. Аз това всяко видео го казвам, че ми се спи, но ми се спи. Имаше една доста смешничка сцена. Не знаех къде да отбележа, защото те 10 неща казаха, които малко ме разсмяха. Ето тук към края те решиха Еванджелин, ще да кажа. Боже, Господи! Джулиет и Адам решиха, че леко така ще се поцелуват малко по-така. Малко по-остричко. И Крейч, не Кейч, Мейч. Кенджи! Имам си такова зад кадър. Тя не е чела. Това няма да го... Император ще да кажа. Не е чела книгата, но знае повече от мене. Така както и не е. И Кенджи отиде в друга стая, още да се видят така. И се оказа, че в другата стая разстоянието между тях, нали, стената е прозрачна. Стъкло е, стъклено е. Малко и това им прекъсна, бе, както и да е. Те горките не можаха да се наразят един на друг ни един път. Това са е отделен въпрос. Друго за Кенджи. Изнерви ме как даде приспивателно на малкия брат на Адам. Буклук! Без никой да му е казвал. И ме изнерви как на Джулиет, пак ще кажа Еванджелин, как на Джулиет и се предлагаше по такъв начин, нали, и сега мен ли ще избереш? Мен ли харесва повече? Не ми харесва това. Тя си избрала Адам Мукве. Ти не си фактор. Така, какво да кажа? 5 звездна, много добре е написана, кратки глави, каквито аз харесвам. Нямаше глава повече от 10 страници, мисля, че, или да е била една. За мен това е перфектно. Аз не мога повече да чета. Мога, ама ми е много скучно. В почти всяка глава се случваше нещо, което също много ми харесва. И това правя и в книгата, която аз пиша. Помеждуто, казах ли? Не знам дали казах. Ако не съм казал, пиша история в Wattpad. Казваше Шепотът на вечна леж. Напиша в описанието. Та изглежда и по този начин, ако някой иска да я прочете. И точно така я пиша, кратички глави, или по-кратки от това. И във всяка глава се случва нещо, защото аз това харесвам. Да, това е. Още 100 пъти мога да повторя, че е 5 звезди, защото не знам какво друго да кажа. И благодаря ви за гледането, мили мои буктюб хора, и чао!